здравейте всички, които ме гледате. Здравейте, подкрепят на YouTube. Аз съм Танзър БГ и днес ще играя втори епизод на Minecraft. Minecraft Survival. Видите, обърках се. И да започваме. Опа, тук имам нещо. Да го затворя. Да, става нещо. Да, малки клипове правя, вие ме знаете много добре, отлично даже. И да, сега съм се нагласил време, има само 10 минутки. Няма да ви казвам да ви притеснявам постоянно колко минутки остават, иначе те много гадно и няма да стане хубаво и няма да имам фенове така. Да, хайде да почвам да печем пилето. И да заспиваме навън е нощ. Добре. Копиша цял ден. Да, пилето ще стане готово. Само да бега кола. Да, кола е въглища. Ето не. Да. Сега тук съм се развивал. И да, хубава идея е било, беше. Тук колко да, мога да но хубаво беше наистина идеята, радвам се развих, ще ми правят сега неща, много даже. Стига бе, защо само дърво? Да, ами да, сега ще направим много поръчки. И ще си направим съоръжение. Меч. Вие знаете сега. Брадва, кирка и лопата. Брадва, кирка и последното, което е най-хубавото, най-лесно, лопатка. И да, работните съоръжения, с които ще работя, храна имаме, всичко, което ще оцелее и значи ще се оцеляваме през цялото време. Качвам клипове в YouTube и така, сега да започваме. Скина ми, скина ми, ами да, още имам проблеми с скина. Иначе трябва да махам този скин на пандата. Да, имам ще се... сигурно защото съм на 1.7.10 пък скинах ми стават. Да, ще се направя за... Айде стига едно дърво ни е порасло от дървет, който засях вчера. Аз вчера не бях снимал. И сега да започваме. Сега. Нещо. Бързо трябва да се направя много чеваш в скайпа да не могат да притесняват някакви глупави хора. И сега започваме. Добре, ето е някой кашля. Добре, сега да продължаваме. Какво? Нищо. Една овса, две овса. И кол. Не. Кол. Не лута! Мисля, че ще ми трябва да обувам, вече ми трябва да обувам палаци. Я видим мисиите. Постижения. Масово строителство. Време за удар. Изисква масово строителство. Време за удар. Трябва да построя меч. Да, но то сега не ми е нужно. Сега не ми е нужно оцеляване. Такъв оцеляващ постижения, които не да оцелееш. Оле, кой е под вода? Какво да правя? Няма да успея. Ще трябва да имам някъде камък, само да остане тук. Имам камък. Че ми трябва камък, за да
топлието и... О, стой, тук има още. И трябва ми пръст. Що го щупих тъй. Готово! Юху! Но сега ще трябва да изкопаем по-камък за малко. Защото от него ще се нахвърли идеята да се направим стъпа. Или вижте каква ми е идеята. Ще ми трябва много кол. И тук има. Кола ми трябва, защото иначе няма да успея да се развива и я. Няма да е хубаво. Да умирам постоянно, да ме убиват зомбитата и да тъсите, да нямам храна. А същото има предвид, че ще умирам от гладкия и коста. Няма да си. Стой, много мразя тъй. Ще трябва да сложа тук далеч камъка. Да, 3, 4. Ха-ха. И сега трябва някак да не се изгубим. Стъкна на 10 левел съм. Дайте сега да видим. Да, хора. Айде да чупим малко дървета. Това са плани. Стига бе! Събираме на дърво. Не събираме се дърво, защото постоянно постижения да печеля. Аз не искам да печеля постижения, искам да се бъда на спокойствие и да се оцелявам, без никой така да ми постоянно да ми вика, че спечеля той, че спечеля нули. Това ми е най-хубавата идея. Преди колко беше голяма една планина, как да отека, беше огромна. И си викам, всичко, което чупя да станете и след това надолу и единствено, което е лошото и нещо. Само ще си изхвърля кирката. Толкова. Хора, това е. Сега да се връщаме в къщата. Хубаво ще оцелеем, тъй ви казвам аз. Без кол не мога. Трябва да го стиля да го махам. Кола ми е много важен, ама ще се опитвам вече и мина да направя. Ако трябва на критив ще се направя, ще си направя една мина надолу. Просто трябва да вече мината е задължителна за мен. Буквално и задължителна минута. 38 кол имаме от лучите. Сега. Да видим. Хубаво си го оцелявам, на някой да му се харесва тази поредица. Стига тия колби много ме дразнят. Няма да ги иска сега, ще ги после, по-късно. Лаги ми малко. Само да ви кажа нещо. Няма да ви го казвам, т.е. няма да... да! Майко, изгубих се! Оле, дано не съм се изгубил! Оле, майко мила, божке! Господи, изгубил съм се! Оле, изгубих се! Оле, сега какво да правя? Изгубих се! Оле, майко мила, изобщо не знам какво да правя. Ще трябва да направя нова къща. Всичките майите ми бяха там. Оле, майко, той езеро ми е познато, май съм близко. Не. Оле, хора, много е гадно. Тук няма сет хом. Такива като в сървърите. Оле, майко, много ужас. Да. Хора, това ще е всичко за днес. Ще се опитам да оцелея. Ще намеря къща, ще се опитам да си направя. Да.
Извинете, ама оставам без къща. Ми да. Ей! Я, стой. Стой. Това дърво ми е напълно познато. Но тут ами да, оставам без къща хора. Ами да, той ще бъде всичко. Стой! Ма няма да оставам без къща. Помня го той. Хора, дайте да видим първо, ама трябва да бързаме да не ми се раздели видеото. Оле, май това! Лаги! Оле, да но и къщата ми. Ами не. Game over, 9. Ами да, този път къща няма да търся. И от мене, чао.